здравейте на всички. За мен е изключителна привилегия да бъда говорител на форума този вид, който защитава семейната институция. И също така е изключителна привилегия, колкото важно за мен е да бъда тук на това място. По същия начин беше привилегия да посрещна жена ми сутринта с кафе. Така че за мен семейството е важно. Аз съм щастлив съпруг на имам прекрасна жена и три деца. И така че предполагам много от вас разбирате всъщност колко е важно това, което се случва днес. И темата, за която аз ще говоря, ефектите от семейно консултиране, това е тема, която е свързана с директно идва от предните редици, понеже ще се аргументирам с това, че ще използвам думите на велик американски икономист Милтън Фридман, който казва, че семейството е люлката на свободата. Така че в този контекст на мисли, смятам, че бракът е наистина свещен мъж между един мъж и една жена, който може да осигури успеха първо на тях двамата, да доведе до тяхното личностно удовлетворение и по същия начин той осигурява за децата атмосферата, в която те могат да разгърнат своя личностен потенциал и да бъдат щастливи и пълноценни граждани на обществото. Искам да попитам, колко от вас сте имате брак, женени сте. Ще е интересно за мен да получа тази информация, да знам на каква аудитория говоря. О, чудесно, това е близо една трета от залата. О, повече даже, чудесно. Интересното е, че в миналото не е имало такова нещо като брачно консултиране, съветване, терапия и така нататък. Това е съвременен феномен, който съществува от последните 70-80 години. Започва от... Защо това е така? Понеже в миналото ние имаме фактора на разширеното семейство, имаме фактора на роднините, имаме фактора на приятеля, на свещеника, които по някакъв начин са били своеобразен съвет за младата двойка, която е изключвала граждански брак. Така че те не са имали нуждата от брачен консултант, от някой, който да се намеси като в един триъгълник в тяхното взаимоотношение, да им даде различна перспектива. Те са получавали това от своето разширено семейство, което е най-естественият начин за консултация. Де факто, аз винаги казвам дори на мои клиенти, ако вие можете да получите помощ от хората, които са най-близко около вас, от вашите роднини, по-добре подърсете оттам, понеже това ще бъде по-ефективно за вас. Ако имате близък човек или роднина, приятел, това е най-естествената среда, от която вие можете да получите помощ. Разбира се, в атмосферата и в обстоятелството на индустриализацията, за която стана въпрос преди малко, и ефекта на модернизма, се създават все повече условия за услугата на брачна терапия. Защо? Защото много от вас, предполагам, сте от София или идвате от голям град, за който знаете, че хората са изолирани. И за тях се губят естествените връзки на близки, приятели, роднини и така нататък. Така че този фактор на изолация е изключително важен, за да може да се получи, да се получи ефекта на изграждане на една брачна двойка. Като феномен брачното съветване, консултиране, семейното консултиране и терапия съществуват от 30-те години насам. Може би малко по-рано, малко спорно е, разбира се, точно кога се случва този процес, но долу-горе имаме сигурни източници, че то започва някъде през 1930 година и проистича от движението на социална работа, възникнало в Англия и Съединените щати. Така че основният корен на това движение се корени в англосаксонската култура. Корените на семейната терапия могат да бъдат открити в движенията за съветване при отглеждането на деца и брачното консултиране.
И разбира се, със създаването на Американската асоциация за брачна терапия, движението започва да набира още по-голяма скорост и започва да се оформят различни имена. Има също мнение, че и то е наистина така, до голяма степен брачното и семейно консултиране се оформя като движение от психотерапията, като наука. И в началото на 20 век, ще говоря за настоящия момент, за съвременните тенденции, понеже това е, което засяга голяма част от нас. Какви са съвременните измерения? Защо? По какъв начин ние можем да получим брачна помощ? И на първо място, необходимо ли е ние да ходим при брачни консултанти, да ползваме тези услуги? Позволете ми да илюстрирам нещо. Тук имам две чашки за партии. Едната от които виждате, че е скъсана. И ако вие решите да ползвате услугите на професионалист в тая сфера и все още има някакво малко счупване на вашия брак, например, имате проблеми в общуването, или имате проблеми в сексуалната област, или имате проблеми в начина, по който управлявате вашите финанси, различни измерения на проблемите в брака. Ако все още има такова счупване, смятате ли, че надеждата за възстановяване е голяма? Аз смятам, че да, изпреварвам ви, защото ако взема едно хубаво лепило, сега нямам време да използвам лепило, нали, но спокойно мога да залепя тая чашка и този процес да бъде оправен. Ако обаче се е случило следното нещо с брака, ако той е смачкан, ако той е разрушен от различни обстоятелства и ако не е била потърсена помощ на време, това нещо просто не струва нищо. Много трудно може да се възстанови. Разбира се, не искам да омаловажавам ефекта от терапията, не искам да омаловажавам усилията, които могат да бъдат хвърлени в работата с една двойка, в процеса на нейното възстановяване, но съм имал толкова случаи, в които и двамата казват, ние просто не можем да продължим напред. Трудно е за нас. Процес на целенасочено рушение на доверието. Процес, в който и двамата са взимали, или един от партньорите, са взимали решения, които са съдействали за тази разруха на връзката. И интересното е, че когато говорим за съвременните проучвания, направени в последните 20-тина години, наглеждайки сферата на брачна терапия и консултиране, ние наблюдаваме следното нещо. От една страна, когато взаимоотношението е в изключителна криза, до степен, в която имаме трудна поправимост и двамата потърсят консултантска помощ, имаме едва 20% успеваемост, което е малко обезкуражаващо, не е ли така? От друга страна обаче, ако двойката потърси помощ на правилното време, в самото начало, ние имаме около 100 авторитетни проучвания, които са наблюдавали ефектите от семейно консултиране и ни казват, че образователните семейни програми или намесата на семейен консултант, на професионалист в тая сфера, оказват изключително ползотворно действие. Това е едно от обобщените проучвания, които съм посочил в PowerPoint презентацията. Едно от тези проучвания посочва, че над 90% от хората, които са ползвали подобна услуга, определят като добра или превъзходна, споделят, че са получили вида помощ, от който са се нуждаели. Биха препоръчали своя терапевт на приятел и също над 90% се завръщат при същия терапевт. Имаме също около 30 социални научни списания, които разглеждат в своите статии с изобилен доказателствен материал, че образователните програми в сферата на брака и семейството, както и придобилите популярност програми за семейно консултиране, създават предпоставки за изключително здрави бракове, като някои от програмите са съществували в продължение на 30 години. Така че, ще се върна обратно на този пример, който дадох с чашите. Ако вие потърсите своевременна помощ, нещо повече, ако в момента ви развивате взаимоотношения с някой
И ако в самото начало вие решите да се образовате в тая област, да разберете какви са различните динамики на семейство, да разберете какви са евентуалните проблеми, с които се сблъскват двама души, шансът вие да имате щастлив брак е изключително голям, ако попаднете на добра образователна програма. Но какво се случва в повечето двойки? Обикновено ние имаме фактора на чувствените трепети в нашата култура. Забелязали ли сте го? Заобиколени сме от различни емоционални послания, които ни карат да си мислим, че семейството е на първо място нещо емоционално. Но нека да се върна към думите на предишните говорители, като затвърдя това разбиране, че брак е преди всичко посвещение и решение да обичаш някой. Разбира се, имаме чудесният елемент на влюбването, на свързването на двама души, на привличането, и това е нещо хубаво, това е нещо позитивно. Но едно дългосрочно градение на една връзка за голям период от време, до края на живота ти, е много трудно да се осъществи, ако заложим всичко на това, което преживяваме. Ето защо преди всичко, това казвам и на хората, с които работя. На първо място е твоето решение да обичаш някой, и след това идва чувствата. Чувствата могат да се появят по всяко време на съществуване на връзката. Те си идват, те си отиват. Но е грешно, ако ние възложим прекалено големи очаквания на тях. Нека сега да разгледаме няколко различни модели и теории на семейно консултиране, без да влизам в прекалено детайли. Но както казвам в самото начало, семейното консултиране тръгва и терапии тръгват от психоаналитичните брачни теории, от психоанализата по принцип, и се оформят различни психодинамични теории или методи на консултиране, от които след това произхожда една от най-добре дефинираните модели за семейно консултиране, който ние наричаме системи, които имат най-добре разработена методология на работа с семейни двойки. За съжаление обаче метода на системите, въпреки добрата му аргументираност, въпреки доброто ниво на осъзнаване от страна на двойките, нямаме достатъчно данни за ефектите, нямаме достатъчно данни за това, което се получава на изходния, като изходен резултат. Ето защо в нашето съвремие започва да се развиват още по-съвремени течения в тази наука, като с времето започва да се развива стратегическата терапия, започват да се развиват когнитивно-поведенческите терапии. И не на последно място, и това, което е характерно за съвремието ни, е така наречения семейен тренинг, коучинг, които помагат де-факто на двойката сама да решава проблемите си. Самия консултант по-скоро се отдръпва от процеса и им помага те да се справят с кризата в общуването им, понеже повечето проблеми са свързани с криза в начина, по който двойката комуникира. Сега искам също така да ви... Вижте какво хубаво семейство. Искам и се всички от вас да изглеждате по този красив начин. Искам да обърна вниманието ви на така наречен интензивен метод на консултиране, който ние използваме. Аз съм лицензиран да използвам метода на интензивно консултиране, при който ние се срещаме с една двойка в продължение на 8 часа или 16 часа. Разбира се, това е на различни блокове с почивки, не си мислете, че става през цялото време. Но статистиката ни показва, че повечето брачни партньори взимат само една или две срещи, което е изключително недостатъчно, за да може да се осъществи ефективно консултиране. Ето защо при една интензивна форма на консултиране този ефект се засилва и ние можем да прекараме достатъчно време заедно, за да се убедим, че сме предали ценности, успели сме да предадем умения, успели сме да предадем визия за това какво представлява семейството. Така че това е нещо, което е изключително ефективно, особено ако се приложи в самото начало на брака.
или преди самия брак. Но в най-добрия случай, преди двама души да се оженят. Тъй като те ще бъдат много по-добре подготвени за предизвикателството, наречено семейство, понеже да имаш семейство е предизвикателство. Интересен факт, може би за вас ще бъде, че когато говорих по-рано за емоционалното удовлетворение в брака, ние наблюдаваме, че с годините емоционалното удовлетворение на двама души спада. Ето защо казват, имаме етап или понякога с това нещо, едва ли някогато сключиш брак и ти се бракуваш. Нали, използва тая дума. С което аз много се дразни, когато чуя това, понеже знам, че те имат предвид, че твоите емоции, въвличайки се в ежедневието, въвличайки се в предизвикателствата на семейството, ти не си като в първите моменти, когато около тебе има розови балони, ти не си в първите моменти, в които прихвърчат розови слончета през цялото време. Не е така. Но с времето ти разбираш, че семейството има определени отговорности, има определени функции, има определени задължения, които ти трябва да изпълняваш. И придобиването на емоционален характер на брачната институция е нещо, което смятам, че не е добро. С времето обаче ние наблюдаваме, че в момента, в който двамата достигнат точката на най-силно неудовлетворение от своя брак и си кажат, ние просто имаме проблем тук, или трябва да се разделим, или нещо да се случи, интересното е, че тези двойки, които изберат да останат заедно и си кажат, въпреки проблемите, ние ще продължим да градим това семейство. След 5 години, това са статистики в момента, и то авторитетни, ако се интересуват и мога да ви дам повече детайли след това. 5 години по-късно, въпросните двойки започват да подобряват своето брачно състояние и емоционалното удовлетворение започва да се покачва. И над половината от тях, в един достатъчно добър период от време, споделя, че в късните години на своя живот, тяхното брачно удовлетворение достига първоначалните елементи на влюбването. Това е просто един малък насърчаващ ефект, който вярвам, че може да се постигне, ако просто ние изберем, независимо какво се случва около нас, независимо какви са трудностите на живота, независимо с какво се сблъскваме, да решим да останем верни на нашия брачен партньор. Ето защо смятам, че в нашето съвремие не е достатъчно да се използва само един метод на семейно консултиране. Ако ние обречем себе си на само една форма, използваме изключително един начин, при който да работим с двойките, ние изпускаме съвременните динамики. И искам накрая да обобщя какво според мен трябва да включва една добра програма на семейно консултиране. На първо място тя трябва да създава или да създава атмосферата за адекватни умения в двойката. Понеже от общуването се получават повечето проблеми, от липсата на адекватна комуникация. Един пример ще дам за това нещо с факта, че мъжът и жената са различни. Те са различни емоционално, те са различни физически, забелязахте ли? Те са различни по начин, по който възприемат различни неща. И това само по себе си създава предпоставки за конфликти. Ето защо е необходима адекватна комуникация, необходимо да изразиш чувствата си, необходимо е да кажеш, аз се чувствам по този начин. Другата страна би трябвало също да отрази начина, по който се чувства. И някъде там, изразявайки чувствата си, ние да видим къде са фактите сега и да напаснем реалността с това, което преживяваме. И когато намерим необходимия баланс в нашия брак, създадем тези предпоставки да общуваме адекватно, ние започваме да се справим добре на практично ниво. Ето защо, освен умение за общуване, една добра програма за брачно консултиране трябва да изгражда семейна идентичност. Преди всичко, ролята на брака, ролята на двама души, на техните деца е да установят силна единица. Силна единица. Понеже една нация, която и да е тя се състои от силни семейства, които заедно могат да организират едно силно общество.
Не сте ли чували този израз, че семейството е най-малката градивна частица на обществото? Когато отделните семейства имат силна идентичност с това, хей, това е нашето семейство, ние имаме определени виждания за нашия брак, ние имаме определена ценностна система, която предаваме след това на нашите деца. Когато имаме различни семейства, които споделят същото, това създава предпоставки на първо място за адекватно предаване на ценностите на следващото поколение и освен това създаваме предпоставки за силно общество. Добрата програма също така създава възможности за справяне на ефектите от минали разочарования, семейна ситуация, неадекватна семейна среда в миналото. Така че би трябвало двама души да могат да са наясно с това. Например, действията от развода. Имаме изключително брой проучване, които ни показва, че ефектите на развода и загубата на един родител е изключително тежко преживяване за едно дете. Де факто, той може да се отрази по такъв начин, че детето да възприема реалността по негативен начин. Ето защо, когато порасналото дете сключи брак, това би трябвало да по някакъв начин да имаме занимание в тази сфера. Добрата програма също така трябва да дава динамиката на сексуалната реализация в брака, понеже тя е важна. Съвети, които да спомогнат за намиране на баланс между професионалното развитие, кариерата, личните цели, духовното развитие и семейството. Откриване на силните страни и индивидуалните особености на всеки от партньорите. И най-последно място